Звезден дом с Борис Кашев. В миналия епизод на Звезден дом видяхте. Добре, след това издание ще сготвим нещо. Аз какво тук си сядам като някакъв шеф? Говори. Кажете какво ще си поръча. Това ми харесва между другото като шкафове много хубаво. Като шкафове и като материал, който е направен. Тази сега между другото загледах и ми допада много. Наистина. Ще се обадим сега. Ти реши докараш и кошницата. Започва новото издание на Звезден дом. В предните две издания си говорихме с Лазар за дневната и за кухнята. В днешното издание ще си говорим за спалнята, която трябва да изберем заедно с него. Затова ви го представям. Ето го и него. Лазаре, къде се криеш по гардеробите? Аз разбирам, че това е огромен гардероб. Е много голям и много хубав. Да, практичен е за хора специално. Ами Лазаре, ето че дойде момента да изберем най-интимното място в един дом, спалнята. Да. И тук между другото има много интересни. Виж, например, този гардероб и самата спалня са в такъв, как се казва, захабен, старинен стил, който между другото е много популярен сега. Повечето италиански заведения, такива кафенета по Витушка и така са точно в такъв стил. И наистина е много популярен. Въпреки че аз лично на мен не ми допада много. Да. По-скоро нещо е такова модерно. Аз в това се влюбих направо. Погледни го, това е просто уникално. И е много практично. Абсолютно. Да. Аз съм блондин с един гардероб, не мога да се оправя. Тук също се отваря. Хареса ми и пейзаж. Не е казано, че не може, нали, един гардероб да има пейзаж. Пейзаж, да. Пък има кафе тук, нали? Има и кафенце, да. Чаша горещо кафе с светло и вино. А защо е само една чаша? Къде е моето? Къде е моето кафе? Светло и вино го изнесва. Може да скочи от тук, ме знае ли човек? Да. Но в смисъл като размери е много хубаво, поне двама човека ще се съберат. Червеното е много популярен стил. Въобще доста хора, които гонят модерна визия, прибягват до червеното, да. Макар че много ми е натрапчиво. На това някакво такова, не знам. Аз по-скоро, ако ще е някакво синьо, не знам, турско синьо или нещо такова. Турско синьо, да. И този гардероб също е хубав, изчистен бял гардероб. Големите огледала ми харесват много. Да ги погледнем. Спалня срещу огледала. Да. Има някакъв контекст. Да. Интересни асоциации. Абсолютно. И кафе ви между другото. И кафе. Има го и в кафео. Да. Тук е идеално вече. Тук вече мога да излязат 3, 4, 5, 6. Цяла рода можеше да излезе от тук. Абсолютно. Добре, нататък. Това има тук. В първото издание си говорихме за дневни и ми прави впечатление, че тази лампа там като че ли имаше същата. Тя мен беше абсолютно същата. Абсолютно същата и пак би могло да се вържи по някакъв начин. Продължаваме натам. Все още няма тази, която на мен лично ми допада най-много. Да, няма ли нещо, което да ти е харесало? Тук са ми много, не съм от цвятели. Доста разноцветни са, примерно не такива тапети. Между другото, аз съм почитател на такива карета, не раета по-точно. Аз лично да ти кажа. Това е спалня. Това е, да. Това е спалнята. Ние с теб имаме доста еднакъв вкус. Не, хубаво е, смисъл е изчистена, черна, с хубав черен гардероб, който разбира се ще остават отпечатъци по него, няма да показвам. Ти отпечатъци, врач. Аз имам чувство, че ти прикриваш нещо. Синята лампа като се мине, все пак трябва. Признай си най-накрая, че криеш нещо. И така. Не, хубаво е. Тази спалня ми хареса. Наистина и с самото шкафче, което е отстрани. Предполагам, че има и скрин към нея. Тя е един вариант за кошницата май. Да, абсолютно. Много е хубаво. Гардеробът е много як. Гардеробът е много як, да. Той пак е черен като онзи, който гледахме, само че... Не знам, той изпълнява функцията и на огледало по някакъв начин. Чакай да го затворя, че ще взема някой да влезе, да взема от тебе пример. Тази е, гледах с каква кожена възглавница. Да. Шада! Да. А това огледало, то е част от спалнята, може би. Много хора се кефят на огледало срещу спалня. Това вече го споменахме. Над спалня. Над спалня е също, да. Това е вече интересно. Не е ли по-хубаво черната? То има някаква имитация на скари, което също е. Има ги и на гардероба същите, които са... Тази ми харесва, между другото, повече от черната. Втори вариант за кошница. Да. Въпреки, че
очудваме, че нещо по-кафяво такова избираш ти. Дали си падаш повече по изчистено бяло или... черно? Не, си мисля, то пак е изчистено, виж, мисля, не са някакви цветове, които се бият. Не, тази не, определено. Но, май ще е кафявата. Да се хвърляме. Айде. Ами... Тази май. Фенове на Звезден дом, Лазар Кисьов си избра и спалня. Не знам следващия път какво ще избираме, ще го измислим заедно. Се разходим още по-малко, пък... Той може 2, 3, 4, 5 етажа? Аз не знам вече, се обърках. Може и да са 15. Да. Затова ти предлагам да ги разгледаме. А сега ви казваме чао. Ако има нещо интересно, пак ще се включваме. Айде. Звезден дом с Борис Кашев.